Апифарм. Това е малка семейна компания, която е специализирана в производството на хранителни добавки от пчелни продукти. Тя е пример за това как бизнесът и науката могат да работят ръка за ръка. Фирмата си затрудни тясно с БАН. Най-новият и продукт е воден разтвор на прополисова тинктура, чиято технология на производство е патентована. Разработката получава награда от Съюза на изобретателите в България. Фирмата е избрала да развива бизнеса си в най-бедния регион на България, Северо-Запада. Здравейте, казвам се Лидия. Ние решихме от големия град да отидем в по-малкия и там да развиваме нашия бизнес. Произвеждаме хранителни добавки на пчелна основа. С БАН разработваме и изследваме нашите продукти. Имаме наши собствени пчелини, от които ползваме продуктите. Т.е. направили сме затворено производство. Разработваме продукти, които ги няма не само на българския, но и на световния пазар. И се надявам да продължим в същия дух. Смятам, че малките стъпки са големите крачки към успеха. Благодаря ви!